Здравейте, приятели! Вие сте с шоуто за икономика и финанси Boom & Bust по телевизия и радио България On Air. Аз съм Владимир Сиркаров. Днешната тема е посветена на задълбочаващите се проблеми, свързани с дълговата криза на Стария континент. Основният въпрос днес – ще изпревари ли Испания Гърция в излизането си от еврозоната? Кой е следващият? Италия? Франция? Предстои да разберем в рамките на следващите 60 минути. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Бурята в еврозоната става все по-страшна след Гърция, под прицел и Испания. Национализация на банки, скок на разходите за финансиране на правителството, висока безработица и куп други неприятности надвиснаха над испанците. Какво е решението на кризата? Има ли светлина в тунела? Ще разберем в разговор с нашите гости. Здравей, Влади. Здравей, Кузмане. Единият ни гост е преподавателят по макроикономика, инвестиции, пари и банки от Софийския университет. Климент Охридски, Васил Карайванов. Освен задълбочаващите се теоретични знания, господин Карайванов има и солиден практически опит. В момента е инвестиционен консултант на фондовете Златен лев и управлява консултантската си компания European Program Advisory. Другият ни гост е господин Камен Димитров. Господин Димитров е бакалавър по финанси и международен бизнес от Бриджпорт, Съединените американски щати, както и магистър по бизнес администрация от университета в Миннесота. Притежател на сертификата CFA, господин Димитров има значителен опит в света на централното банкиране, пенсионното осигуряване и управлението на активи. Говоряки за Испания, нека да дадем и испанската гледна точка, специално за Boom & Bust, кратък, но съдържателен разговор с Ева Поведано, търговско-икономически съветник, завеждащ търговската служба на посолството на Испания. Сеньора Поведано предлага един по-позитивен поглед към случващото се в Европа и Испания в частност. Впрочем, очаквайте пряка телефонна връзка с икономиста Красимир Петров. Господин Петров е преподавател по макроикономика, финанси, инвестиции. Той изнася лекции по целия свят. Америка, Саудитска Арабия, Бахрейн, Тайван, у нас, разбира се. Със сигурност ще внесе повече дълбочина в днешната дискусия. Сега предлагам да започваме. Нека да проследим първата част от интервюто с Ева Поведано, взето от Кузман, който този път показа страхотен испански език. Empezamos con la situación económica de España. Започвам с актуалната икономическа ситуация за Испания към ден днешен. Кои са основните икономически проблеми пред страната? Безработицата ли, кризата в банковата система, балона при недвижимите имоти или публичните дефицити? Ще започна отзад напред да кажем, че правителството взима нужните мерки в борба с тези проблеми. Предприеха се два големи пакета от мерки. Единият през февруари, а другият през май тази година. Съвсем пресни мерки, впрочем, особено вторият пакет. Първият пакет бе насочен към овладяване на публичния дефицит и възстановяването на макроикономическата стабилност. Освен фискалната линия, има и някои други аспекти, които ми се ще да отлича. Първо, установяване на таван на разходите, който задължава както централната, така и местната администрация на автономиите да харчат по-малко. Онези, които го спазват, ще имат специални кредитни линии. За неспазващите го, кредити няма да има. В този контекст орязваме публичните разходи с близо 8 милиона и 900 хиляди евро. Още 6 милиона евро ще дойдат от подобрения при събираемостта на повишените имотни данъци и други. Стартира се борба с финансовите измами и укриването на данъци, като се очакват и от тук да се набавят допълнително приходи в размер на 8 милиона евро. Това е по отношение на публичния дефицит, на фискалното здраве. Това правим. Не е лесно, но е най-доброто. Изключително важна е реформата на пазара на труда и най-вече регулацията на трудовия пазар. Реформират се и трудовите договорни взаимоотношения, с акцент преминаване от колективно договаряне към директно такова между работници и фирми. По този начин фирма в затруднение ще може по-лесно да намали или броя на заетите или работните часове, без да се нуждае от административни разрешения да го направи. И съответно се предвижда съществено ограничаване на обезщетенията при такива случаи. Контекста на борбата с безработицата. За сектора на имотите той ще се възстанови, щом се възстанови и търсеното. Това ще стане по естествен път за банковия сектор и там има серия от мерки, вече реализирани. Да илюстрираме, само преди години имахме 45 регионални банки, така наречените КАХАС. А днес има 9 банки и 2 КАХАС. Свидетели сме на процес на концентриране и сливане на кредитните институции.
Учреди си фонд за подпомагане на банките. ФРОП в нужда може да се прибегне и до него. Увеличих се и екипирането на проблемните активи на банките, но и за тези, които още не са от имотния сектор. Малко по-дълго ви отговарям на този въпрос, но е важно. Искам да обърна внимание на Банкия. Знаете, Банкия беше национализирана. Какво ще рече това? Ами, че държавата реши да вземе контрола на банката. Толкова ли е знаково това? Не мисля. Защо? Ами защото публичните банки са съществували винаги и във всички страни. В Испания имахме държавни банки, външно-търговската испанска банка, Банко Ипотекарио, а сега и Банкия. Просто се търси решение. За финал да завърша отговора на вашия въпрос по отношение на испанската финансова система. Испания има две големи банки, BBVA и Банко Сантандер, които може да се каже, че са сред най-добрите в света. Са силен бизнес, диверсифициран. Те не са само в Испания. Например, те са в Съединените щати, където BBVA има сериозно присъствие. Вече сме в студиото на Boom & Bust, телевизия и радио България On Air. Кузман, е много интересна тема, както разбира се всички наши теми, но тази е с изключително деликатно така, нюанси, тъй като първо, че ни засяга пряко и нас като част от европейската общност, но и с много трудните решения. Виждаме, че решенията са свързани с много крайни противоположности. Така, Влади, ние сме много последователни в това, което правим. Разглеждахме Гърция предния път, действително най-големият проблем, но като цяло в момента пазарите се обръщат и към една много по-голяма четвърта икономика в Европа, испанската. Ситуацията става, сякаш духа изпуснат от бутилката и излиза извън контрол. Нека да систематизираме нещата. Как така се случи в един момент, че Испания попадна светлината на прожекторите? То всъщност, откакто е започнала дълговата криза в Европа, Испания не е излизала от прожекторите. Дълговата криза като че ли се разгоря най-силно в Гърция първо. Впоследствие бяха Португалия и Ирландия. Но вие знаете, че още от 2009 година, когато беше изкован термина от Goldman Sachs, наречен PX, или както го привеждаме свободно, прасета, той не е термин, който трябва да обиди държавите, но това бяха петте държави, наименувани още в началото, че са най-заплашени от такъв тип фискални проблеми, а именно Португалия, Италия, Ирландия, Гърция и Испания, което е САТО в този акроним. Така че Испания не е излизала от светлината на прожекторите. Сега изведнъж някакси се заговори, даже някой, той между другото и това е въпроса на предаването. Испания ще изпревали ли Гърция в излизането си от еврозоната? Вижте, това първо Гърция не е излезла от еврозоната все още. За единствения начин Испания да изпревари Гърция за излизане от еврозоната, ако Испания доброволно реши преди да приеме спасителен пакет, просто да не участва в еврозоната. Тоест, това трябва да бъде тяхно волно политическо решение. Ако говорим за пазарни сили, които да принудят Испания да излезе от еврозоната, тепърва в Испания има да минат през много етапи, а именно приемане на спасителен пакет, проваляне на този спасителен пакет, както в Гърция се вижда, че тази политика не сработва. Тоест Испания има поне година и половина да върви под гръцкия път, за да може да почнем да говорим реално, че има някаква опасност Испания да излезе от еврозоната. Тоест, вероятността, която аз бих отдал Испания да излезе първа от еврозоната, е почти нулева, защото не вярвам, че... Да, преди Гърция. Защото не вярвам, че... То Гърция не е излезла, някъде се пак да го уточняваме това. Най-малкото и мащаба е доста осезаемо различен. Именно мащаба ме навежда на мисълта, че Испания няма да си позволи едностранно да предприеме такива ходове и затова не е вероятно... Може би не може да си позволи излизането на... Какво би станало дори с еврозоната? Но към Испания са насочени погледи, свързани с чисто вътрешните икономически проблеми. Знаем, че там
безработицата е огромна. Да не говорим за, ако сепарираме самата безработица, че при младите до 25 години безработицата мисля, че вече надхвърля 50%. Също така там бюджетните дефицити също са системни, както при повечето развити държави, не от миналата или по-миналата година, вече в продължение на повече от 10 години. Испания си е винаги в състояние на корида. Въпросът е, че май този път те се бика, а не матадор. Наистина, това е основният проблем на Испания, според мен. Наистина, безработицата и то безработицата сред младите хора, които наистина, както ти ги Влади каза, са вече над 50% е безработицата сред хората до 25, пък и даже до 35-37 години. Това допълнено с факта, че точно тези млади хора нямат и много добро образование, защото това също е много силен акцент тук, трябва да се посочи, че комбинацията безработни с ниско образование и тази самия процес, самия период, в който хората са безработни, пък загубват трудови навици, загубват желание за работа, изпадат в депресивни състояния. Това наистина е основният проблем на Испания. Като цяло Испания има 24-25% официална безработица, но безработните в момента са 4 милиона души. От 46... Увин България. От 46 милиона население. И всъщност тези хора, млади хора, които трябва да работят, за да връщат дълговете, които в момента иска Испания да взима, те не работят, не са образовани и затова съвсем естествено кредиторите се питат, нали, ние ще им дадем, ако им дадем пари сега, после ще има ли кой да ги връща? Какъв потенциал да се върне? Фрапираща е тази безработица от 25%. Безработицата по време на голямата депресия била 25%. В момента в Гърция 25%. Сходни са проблемите, изтичане на депозити от Гърция. В момента го виждаме също и в Испания. Да се насочим към един много наболял проблем. Все пак не може да не отчетем разликата в испанската криза. Правителството на Испания не харчеше много пари до момига на кризата. То тръгна да спасява частния сектор и тогава влезе в голямото задлъжняване, не като Гърция системно да е трупал огромен дълг, балона и на недвижимите имоти в Испания. Някой го сравняват и казва, че е по-голям от този в САЩ 2007-2009. Да, това само да те допълня точно в подкрепа на твоите думи. Там като че ли не се... даваха се положителни оценки върху ниският публичен дълг, но частният дълг е в пъти по-голям, примерно от гръцки, ако ги съпоставим и по мащаб. Да, 300% от БВП е частен дълг в Испания. Но за въпроса за балона за недвижимите имоти, наистина ли е по-голям от този в САЩ, както се твърди? Ами, вижте, аз не съм чел такива статистики и дали относително балон е по-голям, защото той в абсолютна стойност няма как да е по-голям балон. Относително спрямо размера на икономиката. Но относно балона в Испания, значи всяка от петте държави в този акроним, които са най-проблемни в момента, може би и Кипър вече се засилва в тази посока много бързо, но имаше отделен специфичен проблем, но всеки един от тези различни проблеми в тези пет държави от акронима, които споменах преди малко, всъщност се оказва, че е системен проблем за еврозоната и за политиките, които са били провеждани откакто има евро и еврозона. По-специфично така наречения имотен балон в Испания. Значи Европейската централна банка беше направена с един единствен мандат, а именно да преследва инфлационна цел, нали, която е инфлацията не бива да надвишава, но трябва да стои близо до 2% по официалния мандат на Европейската централна банка. Номинално Европейската централна банка спази своя мандат. Да, за това десетилетие последното, както евро има, инфлацията попадаше в тези цели. Но това е само едно номинално спазване на мандата. А това, че ние имаме една общност от държави, които се оказаха, че в различни моменти имат нужда от малко по-различна монетарна политика, пък Европейската централна банка съобразяваше монетарната си политика предимно и само с изискването на Германия, може би Франция и Холандия, всъщност сътвори имотни балони в Ирландия, в Испания, в Португалия, сътвори стимули поради ефтино финансиране някои от тези периферни държави да свръхзадлъжнеят.
нещо, което трябваше да се регулира от маастрихтските критерии, пък може би не са много хората, които помнят, но не трябва да се забрави, че именно Германия и Франция бяха първите нарушили маастрихтските критерии в самото начало. В момента са... Така че балон в Испания има, но в момента, когато цялата еврозона има проблем заради тези държави, да бъдат посочвани тези държави, да бъдат обвинявани, че те са проблема на еврозоната, не е правилно. Значи всичко това, което се случва в тези пет държави, е симптом на централен проблем в дизайна на еврозоната структурата. Да. Много така добър финал за така първата част. Ще продължим именно по темата за цялостния дизайн и ролята на Европейска централна банка. Сега нека да проследим и втората част с интервюто с Ева Поведано, взето от Кузман. Сеньор Поведано, Поред някои анализи, Испания едва ли не в по-лоша ситуация от Гърция в момента. Споделяте ли тази оценка? Yo no voy a juzgar a un país que no es el mío. Quiero decir, no hablaré de Grecia, puesto que no es mi país. Да видим, не мога да говоря за друго, освен моята страна. Но за Испания мога да говоря. В този случай мисля, че се обърка конюнктурата с структурата. Аз предпочитам да говоря за структура. В Испания има 47 милиона жители. Брутният вътрешен продукт на глава от населението е около 32 360 долара годишно, номинално, като паритет на покупателната способност 30 000 или на 26-то място от 183 страни. И най-вече това, което се забравя, че Испания е 12-та икономика в света, малко след Индия. Estamos justo detrás de la Индия. Как испанският бизнес успява да превъзмогне кризата? Очевидно не е лесно. Pero nuestras empresas son grandes empresas. Ами всъщност, не защото съм търговски съветник, но е факт, нашите компании са големи. Имат огромен капацитет за реакция. Факт е, че някои фирми пострадаха, но други, те просто излязоха по-силни. И тяхната стратегия към ден днешен се състои в отварянето към нови пазари, към интернационализация, към излизане навън. Мнението ви за състоянието на еврозоната? Нестабилно изглежда конструкцията на паричен съюз. Аз вярвам, че изходът си остава в Европа. Еврото няма как да бъде отхвърлено и винаги припомням думите на Жак Делор за това как ще се построи Европа. Две крачки напред, една назад. И сега сме крачка назад, но ще се отлепим и всичко ще се оправи. Pero llegarán los dos pasos hacia adelante. Claro, pero ¿qué tipo de reformas? Да, така е, но какви реформи Испания трябва да предприеме, за да излезе от кризата? Yo creo que faltan medidas de estímulo de la demanda. Es decir, sin demanda no hay mercado. Това, което ми се струва, че липсва, е достатъчно силни стимули за търсенето в икономиката, а без търсене няма пазар. Рецептата на Кейнс? Не точно. Наистина, това, от което се нуждаем, са по-малко рестрикции и повече мерки за стимулиране на търсенето, но и засилване на процеса в Европейския съюз по отношение на фискалната и банковата интеграция. Обединение. Мисля, че сме на прав път, а на срещата на Европейския съвет на 28 юни ще видим крачка напред в този смисъл. Испанците като нация оптимисти ли са за позитивният финал на тази драма? Не мисля, че има драма. Моментът наистина е труден, но правим каквото трябва и се надявам, че следващата година, 2013, ще берем плодовете на мерките, които взехме тази. Empezará ya a verse los resultados de las medidas emprendidas. Един последен въпрос. Как се развиват българо-испанските търговски отношения на фона на ставащото? Подобряват ли се или напротив, влошават се? Como he comentado,
curiosamente mejora. Любопитно е, но се подобряват. Вътрешният ни пазар се свива заради кризата, а фирмите са принудени да се съобразяват. Спрямо България, за трите години, през които съм тук, Испания станала и по-добър клиент, и по-добър доставчик. Като клиент сме на 9-то място, а като доставчик на 6-то. Преди 3 години бяхме съответно на 16-то и 17-то място. Сами виждате как се развиват търговските ни отношения. Факт е, че преките испански инвестиции в страната са спаднали, но това е заради липсата на ликвидност. Тази тенденция неминуемо ще се промени с времето. En el lugar que escupaban España y Bulgaria como proveedor y como cliente. Аристократично, авторитетно и доста позитивно изказване на сеньора Поведано. Все пак обаче да се върнем в така, света на реалните икономически фундаменти. Хубаво е да се запази позитивната нишка, но има някои проблеми, които са много наболели. Големият имотен балон, който се напомпва от 80-те години до 2008 година, с над 200% се скочили цените на имотите, удря в последствие банковата система в момента на Испания и много анализатори се притесняват в една сериозна доза неплатежоспособност в испанските банки. Ето тук гледам статистика, теглене на депозити за първите 3 месеца на 2012 година, над 97 милиарда евро са изтеглени. Каква е ситуацията на банковата система в Испания и това ли е залога всъщност за решаване на кризата и за мислене в посока на успокояване на ситуацията? Аз мисля, че като цяло ситуацията в банковата система в Испания може би не е толкова страшна, колкото се опитват да я представят в много медии. Самата госпожа Поведано спомена, че всъщност двете най-големи испански банки са едни от глобалните лидери в този бизнес и те самите не са заплашени от подобен тип криза по никакъв начин. Наистина има проблеми с така наречените кахи или тези остатъци от взаимоспомагателните каси в Испания. И тези проблеми не са нови. Те съществуват също от 2009 година, когато испанското правителство е предприело много стъпки в посока на разрешаването им. Наистина, Испания ще се нуждае от допълнителни средства. В много моменти тези средства са варирали от 50 до 100 милиарда евро. Толкова беше и размера на фонда 100 милиарда евро, който те създаваха специално за рефинансиране на банките. Но в момента Испания ще има, може би, проблем да намери тези пари на пазарите. Това е малко по-големия проблем, който в момента като особеност, поради изключителната липса на доверие. Но цифрата не е бомбастична и не мисля, че е заплаха за банковата система в Испания, като само Сантандер знаем, че има над 1 трилион евро активи. Нито пък е толкова опасна за еврозоната като цяло сума. Не са и малки проблемите, но не са такива, които да бъдат препани камъка за цялата еврозона. Между другото, нашия редактор току-що ни подсказва, че днес е пласирана емисия 2 милиарда. Доста успешно. Да, успешно. Но ако обърнем поглед към вътрешността на икономиката отново, ако видим как е разпределението на бюджетните приходи на Испания? 57% отиват в пенсионната система и подпомагане на безработицата, на безработните. 37% се вливат към пенсионната система, 20% към безработица. При положение, че пенсионна реформа се вижда, че реформи ясни, точни, категорични в Испания и като цяло в Западна Европа не се правят и с оглед огромните проблеми с безработицата, това означава, че бюджета ще изпитва все по-големи проблеми в следващите години, ако наистина реформи не се осъществят. Прав си, Владо. Наистина, бюджета ще има все по-големи проблеми. Просто доминото е наредено и почват едно след друго купчетата да падат. Проблемът с банките, нали, от чиста финансово-икономическа гледна точка, не е голям. Проблема с банките е чисто психологически за хората. Примерно в САЩ всяка година нормални години фалират 30 до 50 банки, сега по време на кризата от 100 до 150 банки на година. Някой нещо да му е направил впечатление чак така голямо, нали? Проблемът беше с инвестиционните банки, които са наистина големи. Но самата икономика в Европа е малко по-различна. А в икономиката на Европа се базира на банковата система, на това доверие към банките, на този респект към банката,
И оттам насетне вече, обвързано с цялата негъвкавост, една такава супер архична и негъвкава система, както в трудовото законодателство, както в пенсионната система и както сега има голяма безработица и голяма част от бюджета на държавата отива точно за покриване на тези щети на безработицата, за изплащане на компенсации на хората, тези всичките неща се обвързват и на практика си бомба с часовников механизъм. Да, и в крайна сметка, ако не се направят и не започнат да се правят наистина така дума, която обществото не харесва, радикални реформи, а в крайна сметка въпросът е как ще се финансира. Въпреки че наистина днес е минало успешно, но 2 милиарда за Испания знам, че е една така доста минимална сума. Капка в морето. Другите варианти са свързани с спасителните механизми, но не са ли точно тази предприета стратегия, доста наподобяваща Федералния резерв от страна на Европейска централна банка за подпомагане, тригодишно подпомагане, което между другото три години не е много голям период, даже напротив, но не е ли точно едно подобно подпомагане, изкривяване още повече на пазарите, които тотално спират кранчето към директно финансиране към публичния дълг на Испания, примерно? Забелязал ли си, че в последно време се намираме в един омагьосан кръг? Когато се заговори, че трябва да има радикални промени, винаги се опира, че трябват пари. Обаче при следващия въпрос, както и Кузман зададе въпроса на госпожа Поведано, по кенсианския начин ли ще стане, тя казва не. Нали, хем ми трябват пари, но няма да е по кенсианския начин. Нали, което двете неща си противоречат. Наистина трябва да стане с пари. Въпросът е дали има желание за отпускане на допълнително пари като цяло в Европа, поради усилията на Германия, поне за сега не виждам такова желание. За това как ще стане, ще си коментираме след малко. Предлагам сега да видим рекламите и се връщаме обратно в студиото.